Здравейте, приятели, в този клип ще ви покажа моите 5 предложения. Да, нека да започваме с видеото. Първото желе е това. Те по-скоро са на пластелини. Не се разтягат. Но са много мекички и правят следи и пукат. Но не да се разтягат. Те не се чуват следите. Ето, прави ги. Но мисля, не знам дали ме виждате. Да, прибирвам го. Следващото желе е това, което е оранжево. Най-малкото желе. Всъщност и той не се разтяга. Той изобщо не се разтяга, само са мекички пукащи се. Да, правят следи. Но понякога, когато искат пукат желетата, и така се каса. Мен ме вълнува това, че прави следи. Не нещо, че... Следващото желето това, което е бяло. Не мога да го изкарам. Валико. Няма вътре. Аз си ги държа в тези чашки, мънички. Такива за игри. Просто... Да, просто нямам други кутийки. Те са ми единствените. Те дори не са пъчка. Ето го. Моето желе. Това е като глина. Вижте. На мен най-много него ми харесва. Той пука много, много, много малко. Обаче ми харесва, че поне малко прави следи. Защото другите всички правят, а поне това не правеше. Обаче аз вече го направих. Той сложих бебешко олио. И е много, много, много приятно за тях. Бабо! Така. Извинете, бабо ми. Бабо ми. Просто, да. Иде на гости. Следващото желе е това. Розово, лилаво на цвят. Тъмнолилаво. Но на камерата служа синьо. Тъмно синьо. И той прави отпечатъци, обаче е малко по-твърд. И да. Така. Та последното желе и най-голямото желе, защото аз имам 5 желета и сега показах 4 желета до сега и остана последното. Та последното е ето това желе. Огромното. Знам, че това трябва да е това.
обаче аз съм ги сменила по погрешка. Та-да! Сега отварям го. Той е на диня. Имах червено желе. И той е сенско. А те са само пластелини. Тъй, че моята колекция от пластелини за практика. Та извади го и ето го грамадното желе. Обаче като го смачкате се вижда ето толкова малко. Наживо е доста маничко, на камерата се вижда много голямо. Но... И той прави следи доста... Да, сега го прибирвам. Чао, приятели, това беше това видео. Ако ви харесва клипа, дайте палец нагоре и се абонирайте за канал. И ми пишете долу в коментарите какви клипчета искате да правя. След малко пак ще направя клипче, но с моите моята колекция от желета. Те са 10 набора, обаче аз ви показах днеска 5. И още 5 останаха да ги покажа. Тъй ще ви кажа чао, до следващото след малко видео. Чао!